грешка в случая на Румен Трифонов при опита му да намери Шеридан. Сега Томи Костадинов. Между двама-трима футболисти дълго си поеде тази топка. Струва ми се, че малко прекаляват играчите сега. С седни усилия Коларо успя да спре набега на Дончо Атанасов. Калчев хубаво успя да провре топката към Грегори Нелсън. Грегори Нелсън продължава атаката на Грегори Нелсън. Между двама-трима хубав рейд на холандеца. Успява да центрира Маркиньос и това е 1-0. Топката се провря по някакъв начин и стига до бразилеца, след като Грегори Нелсън стигна до аутлинията. Успя да центрира. Там защитниците на Черно море не действаха добре. Получи се някаква тяхна грешка, неразбирателство и топката попадна в краката на Маркиньос, който бе на отлична голова възможност и не пропусна. 1-0 за ЦСК. В 76-та минута на двобоя отново Маркиньос се превръща в ключов футболист за ЦСК и отново той носи преднината. Да видим дали тя ще е достатъчно обаче, защото Черно море, бъдете сигурни, няма да се премири с тази ситуация. Видяхте тук как топката премина през трима играчи в зелено-бели фанелки. Грегори Нелсън стигна до аутлинията, успя да центрира. Танко Дяков посегна, но не игра с топката и абсолютно непокрит се оказа Маркиньос пред вратарското поле. Естествено, най-логичното нещо бе да вкара топката в вратата на Илко Пиргов. И така отново в края, след доста мъки, ЦСК се събужда и на този двубой, както стана и в четвъртък срещу ТНС на същия стадион.